Здравейте, скъпи слушатели! Аз се казвам Йордан Георгиев, а вие сте споредното издание на Без маски в ефира на радио Алма Матер. Има разговори и събеседници в нашето предаване, които заемат специално място в сърцето ми. Затова и толкова много се вълнувам в момента, тъй като никога няма да забравя как, когато бях на 5 годишна възраст, баща ми ме заведе за първи път на концерт на Штурците в летния театър във Варна. И тогава а и оттам нататък, през годините, тяхната музика, мускитарският дух, усещането за свобода, с което са изпълнени песните на тези истински рицари-скитари, всичко това изигра определяща роля за формиране на вкусовете и предпочитанията ми изобщо на житейския ми светоглед. И ако е вярна, а съм убеден, че е вярна максимата, че рокът е не просто музика, а житейска философия и начин на мислене, то... Мога да кажа, че моето светоусещане, моят начин да гледам на живота и света до голяма степен беше изграден и благодарение на любовта ми към групи като штурците. Затова сега съм истински щастлив и с искрено вълнение и радост приветствам с добре дошъл в днешното издание на предаването Без маски. Спокойно мога да кажа, една от живите икони в българския рок. Основателят и фронтмен на група Штурците е Кирил Маричков, който само преди няколко месеца беше удостоен с награда ИКАР за изключителния си принос към съвременната българска музика. Господин Маричко, здравейте, за мен е чест, че сте наш гост. Здравейте, много ми е приятно и на мене, че съм тук. Ние отдавна се оговаряме с вас, ама миналия път беше в най-тежките моменти на пандемията. Но сега се радвам, че нещата вече малко започнаха качили да се оправят. И като да. започнете с това, че като пет годишен сте бил на концерт на штурците във Варна, ще ви кажа, че с нощи имахме концерт. Не, с нощи, пардон, във вторник. Вечерта имахме концерт във Варна. Открихме летния театър. Отново, както винаги, беше пълен. В интересни седната хората не спазваха никаква дистанция. Нямаха маски. Но стана един прекрасен концерт. На вашите концерти е трудно да се спазва дистанция. Това го знам още от малък. Но не случайно започнах с този икар. тъй като вие през тези вече толкова години, повече от 50 които продължава професионалната ви кариера, сте изпитали какво ли не? От една страна забрани, карантини, опити за сплашване, изпиране на песните ви, но в същото време една огромна любов от страна на вашите фенове, а и не малко награди, като започнем от онзи златен орфей през 67 година, когато печелите първа награда с песента Бяла тишина и стигнем до началото на миналата година, когато самият вие Бяхте удостоен с Орден Стара планина, първа степен от президента Румен Радев. Но си мисля, че този екар е важен, тъй като той идва да покаже, че вашият принос на творец не се изчерпва само в областта на музиката, а той има своята стойност, своето особено място изобщо в полето на българската култура. Еми, икар, нали? Има крила. Аз да. мисля, че и това е един символ. Даже трябва да ви кажа, че като стана въпрос за това и като разбрах, че ще получавам такава награда, някакси по още една причина се трогнах, че аз имам една песен за Икар, за това как му изгарят крилете и кой му ги изгара. Текста беше на Волен Николаев, който също не е между нас, за съжаление. Стана невероятно парче и съответно беше цензурирано, така и не видя бял свят. Една от песните, които тя точно се нарича Икар. Която не можа да види бял свят, но ако имам време, може да я осъществи отново. На мен ми се иска като отправна точка за нашия разговор днес, в който ще се опитаме да съчетаем музиката и театъра, да ви върна към старта на професионалната ви кариера през 60-те години. Вие сте част от първата българска рок група Бандараците, като нейн бас, да. и вокал. Ще ви помоля да разкажете за младите слушатели днес. Какво представляваше духа на времето, ако щете, вкуса на времето тогава през да. 60-те години за вашето поколение творци? Времето на Битълс и Ролинстоунс, на чешката и френската нова вълна в киното. Даже трябва да кажа, озбор, че, че е ние започнахме с Бандараците преди да научим за Битълс. Тогава имаше една друга група. Те вече бяха излезли, но още не бяха станали световно известни. И тогава в самото начало имаше една група английска тя може да се каже, че е предтечата на тези всичките групи и тя се нарича Shadows. Shadows да. имаха и певец Клиф Ричард и с него направиха много песни, а самите те като група свириха инструментални, инструментални парчета, да, които и до сега слушам по радиото, прекрасни Песни са направили тогава инструментално. Ние сирихме техните песни, така започнахме. Сега какъв е бил вкусът на времето, трябва да ви кажа, че това беше наистина. Тогава беше най-строго и най-табу рокът. Лека по лека с течение на годините, нещата бавно се подпускаха. Мога да кажа, че през 80-те години вече по отношение на музиката, на музикалната част, имаше много малко проблеми. Цензурата остана главно в, в текста където не се допускаха никакви отклонения от правата линия. Тогава се раждат и вашите основни албуми, всъщност през 80-те да, години. Да, обаче това бяха да, най-златните години за групата. Но още две-три думи само да кажа за бандараците. Наистина това е първата българска група, въпреки че имаше някакъв спорт там. Кой каза, Май Кощеревка, че негова група в Янбул била <laughs> <от> преди нас? <laughs> може, може случайно и така да е било, но поне първата, която успя да по някакъв начин да добие някаква популярност, бяхме и ние с бандараците. А защо аз започнах да сирам на бас китара, това също е интересно. Бандарака беше брат на моя съученик Вачо. Те после и двамата почнаха да ги наричат бандараците, след като групата така се краси, кръсти, но иначе на него му викаха Бънди. Не Бандарака, а Бънди. И аз така съм му викал, така съм свикнал. И като се събрахме и той беше излезъл от казармата, ние още не бяхме ходили войници, и той е фана една китара пред смайлените ни погледи и каза, говореше с такова Р. И вика, новобранци, сега ще ви свиха какво правят хората на Запад. И свири едно парче на шадос и ние ахнахме. А! И после вика, искате ли да правим група? Ами искаме, как да не искаме. Аз вече малко дрънках на китара, а пък доста добре свирих тогава на пиано, между другото. Но рок н рола победи пианото <съща> <съща> и престана да го свири. Бандарака е казва сега, ти, Киро, ще сириш на бас китара, защото си най-дълъг, а пък това е най-голямата китара. И така, така станах басист. Научих се за няколко месеца. Имах една школа за контрабас. То, контрабаса и бас китарата се настройват еднакво. И бас китарата е по-лесен инструмент от контрабаса. И аз нали, вече бях сирил на китара, на пиано, бързо, бързо учех. За 5-6 месеца станах достатъчно добър. Доколкото знам, единствената авторска песен на Бандараците е композирана от вас, песента Разходка, да, първата ви композиция. Да. Може ли някъде да се намери тази ами песен, не. да се чуе? Аз ако може да я намеря, ние когато издавахме една антология, аз ще... нищо, че тя е на Бандараците, а не на Штурците, аз ще е да я включа, защото не беше лоса песничка и хубаво я е бяхме изпяли, абсолютно изчезна. Това не е единствения запис, който е изчезнал. Първият запис на Штурците, песен без думи, също го няма. Хората го знаят, защото ние доста време по-късно, след да се каза 15 години след... А, Мисля, а, че някакво концертно изпълнение има в Не, Не само концертно. Интернет, а. Да. Но... Може да има... Не, концерт. Има едно изпълнение по телевизията. Много сме смешни там, на някакво скеле да. там нещо. Много смешни. правиме стъпки стъпките на Е цялата песен има с много лошо качество, защото е през запис моно на телевизията, до лошо качество на песента. Не може да се използва за да влезе в албум. Да. Но истински оригиналният запис го няма в радиото. Той беше записан в радиото. Няма. Както много други песни, ние тогава правихме кавари. Песен Безуми също е кавар. А, песен Безуми е кавер върна на Шадол точно тая група, за която говоря. Тя е тяхна песен в оригинал. А тук ще си направя малко една реклама. Пиша книга. Напреднал съм вече. Надявам се до началото на есента да приключа и да бъде издадена. Даже се забавих. Ваша биографична книга. Е, да, биографична и там доста неща има за бандараците. И по това повод, както и за щуците, и по това повод за песен без думи, аз просто исках да видя как беше заглавието на оригиналната песента. И... Пуснах си, намерих го в YouTube, самото парче. Видях му там заглавието That's the way it goes или нещо такова беше. Просто за да го напиша, да каже, това е песен на Shadows, така се казва, пък в български вариант песен без думи. И пуснах си песента да я чуя, ама въобще не им отстъпваме както сме направили. Въобще не им отстъпваме. Да, едно да, към едно. Абсолютно. Нито стар албум отстъпва на, на оригинал на Kings. Точно така. И другите ваши песни. това е прекрасна вина, че пишете книга, тъй като през годините се появиха няколко книги за штурците, дело на журналиста Румен Янев, но да. те никъде не могат да бъдат намерени. Еми, то ги е... няма. Тъжното... Това това ги няма. Аз си позволявам, разбира се, с съгласието на издателите, ама и да не са бяха съгласни, пак ще да си го позволя, да цитирам на Гоша Минчев, на Пеци Гизелев, които, за съжаление, не са от неговата книга. Спомените Някои изказвания, М просто от интервюта, които той в книгата има много интервюта. Ами, той горки Горкия Румен и той не е между нас вече, но в книгата му, като сега преглеждах, ми харесва отново как е написана и така. Ако говорим за връзката между музиката на Штурците и театъра, особено през 60-те години, няма как да не споменем едно емблематично име на една много ярка личност. Става дума за режисьорът Леон Даниел. Как се пресякоха пътищата ви с него и как се случи така, че той ви покани най-напред с бандераците, после да, с търците, да. да. свирите на живо на театрална сцена. И това всичко част от много подробно спитакъв. могат хората да го прочитат и това в книгата. Това съм го написал вече отдавна. Не само в една, в две пиеси дори участвахме, на която той беше режисьор. Първата беше обличането на Венера. На как... Добри Жотев. Това е в сатиричния театър. Жотев. Да, да, да. да. да, да. Сатиричния да. театър 60 и 65 година. Още бандераците, да. Още с бандераците, да. 65-та година. Ами, то е станало ем, нарочно ем случайно. Той е искал да има група, която да коментира събитията ви с песни. Там беше много интересно, защото след съответното действие се спускаше една тарба, като се едно през сената вместо завеса, ограда облепена в сафиши се едно, така беше направено. Подвижна като... стена. Такава, да, подвижна пада... стена. Ние се едно пред тая ограда, която е сафиши, пееме на един микрофон всичките пеехме, отгоре се спускаше микрофон и ние пеехме тези песни, които бяха свързани с действието. Смешно беше доста, ама и поучително. И така ние го коментирахме, помна си, даже една песен за жабата Квака срещу жабата Жабока. Аз с теб на веки Квака Квока. Жабата квакоти на жабока, че и тя навеки квака-квака. Ама после се окаже, че не е толкова навеки цялата работа. Тези песни също Сигурно ги няма никъде. Ами Имам няма да ги. С... Музиката на тези песни беше на Кирил Дончев, композитора. Може и да ги има някъде, между той да ги е запазил. Но, mm -hmm. но аз не можах да намеря никой от тях. Имаше хубави песни. После, след това представление, което го продължихме с штурците. Първо започнахме за бандараците, после, като направихме штурците, отидахме там да продължиме. Те бяха много загрижени, че ли, представлението още се играе пък ние вече не сме заедно, но така после с сурците продължихме и оттам минахме в една друга пиеса, в един театър, който трае кратко, наричаше се театър на поезията и естрадата, където пък участвахме в пак неговата постановка «Малки трагедии от Пушкин». Това са три малки пиеси – «Рица Разкаперник», «Моцарт и Салиери» и «Пир по време на чума». Много интересни Моцарт и това беше после направено вече и на филм, и на какво ли не е, както знаем. Амадеус, да. Амадеус, да. Въпреки, че тук има един момент покрай моята книга, като писах, че Салерия. е ужасно несправедливо обвинен в това произведение. Не знам защо така му е тръгнало на Горкия. Първо, той е бил много добър композитор. Второ, въобще никога не е имал никакъв проблем с Моцарт. Напротив, даже са се уважавали взаимно. Единият е писал опера и другия е писал опери, и концерти и какво ли не. Даже ако говорим за успех при живе, Салиери е бил по-успешен от Моцарт. Така че даже не е имало за какво да му завижда. Но Горкия е бил напеден един път завинаги от пушки и после това продължава нататък. И е много интересно, защо пък Пушкин е решил той да бъде това. Пиеста има много специален нали, адрес. Тя е за как некадърния мрази талантливия и гениални и гледа по някакъв начин, нали, просто от това съперничество и това нещо, че онзи е много по-добър. И обаче лошо е, че е избрал точно този композитор, а не някой наистина, който не го бива, но този пък е бил доста известен на то, защо станало. Защото с си нямал работа, че е написал една опера ли, или какво, която представила в много смешна светлина и подигравателна Петър Велики, Петър Първи. Не знам дали да е известно, че прадядото на Пушкин е чернокош и е опец направен подарък като малко дете още на руския цар. Обаче руският цар много го обикнал, а пък това дете, между другото, момче, било много образовано. За... Да, той разказва в едно свое произведение Арапинът на Петър Велики. А, и точно той... така, да. за него става въпрос. Да. И след като този, който фактически е комир за Пушкини, въобще той е най-великият руски император, който е направил много и за Русия, и той като вече искал да я пише тая пиеса, си сетил за Салери, който е направил операта срещу <laughs> Петър Велики показваща го по, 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 по смешен начин и така. И това продължава и до днес. Много е смешно, че е имало процес в Италия, символичен, наскоро за уневиняване mm -hmm. на Салиери. Той бил уневинен <laughs> напълно. <laughs> в пир по време на чума, обаче, знам, че дори Пепи Цънков е имал, имал роля около три страници и половина да. с който започва всъщност спектакълът. Да, да, да. Така започваше пир по време на чума. Да, Обаче Обаче чум. Салиери го играеше апостол Карамите, в между другото, което е много интересно. В пир по време на чума пък главната роля играеше Андрей Чапразов. А Иско Финци беше един незрящ музикант, който свири заедно с старта цигулка. Да, да се включва към вашите песни. Да, да, да. И много, много интересно, страшно хубаво представление беше. Това е много интересно, но то Живков съвсем конкретно и лично го спря. Доколкото знам, около 15-ти на представление имало и да. Е да, да. Той идва да гледа представления и беше страшно и за обличането на Венера, обаче там нещата бяха казвали с езоповски език. т.е. беше много смешно представление, а намеците бяха такива, където ще ги разберат сравнително малко и интелигентни хора. И то дължи, по всички трепереха в, в, в театъра, дали ще одобри пиеса в обличаното на но той много се смял и е одобрил. И тя си игра дълго, но другото вече не му било до смях, защото там а, се казваха някои неща по по-конкретен начин, особено това пир по време на чума. А да, и в Моцарт да... и Салиери, за некадърния, който си да, има власт. Да се припознал на... в образа на Салиери. По-скоро в, в, чумата. в чумата. А как се отнасяха към вас актьорите от златното поколение на Сетричния театър, с които сте играли на сцена? И след това пък. Вие споменахте Апостол Карамите, Ицко Финци, Коста Цонев. И в първото също бяха София. пък. Как, да, и Коста Цонев, да. В да. да. първото бяха пък други светила. Там бяха Парцалев, Татяна Лолова, Калоянчев. А, Анастасов, да. Никола Анастасов, той беше ревнивия съпруг, това си спомням. И те ни спасиха в един момент, защото се оказа, че и там е имало, когато започнахме с бандараците, някакви там, дето Румен Янев ги наричаше цивилните културолози или тактики, който казал бе, че не може така рок група и това онова да я махнат. И поне за представлението, дето то дружишко ще да я махнат, поне той да не гледа. И всички артисти, режисьори и това, като един са казали, не, без тях не може. И така ние тръгнахме с тяхната подкрепа. Помняте ли се някакви любопитни и забавни случки, които са останали в паметта ви от участията в тези спектакли? Ами, то имаше някои неща, които се случиха. Да кажем, си спомням един случай с Бандарака, ние там свирихме на живо, естествено. То такова нещо, плейбек, въобще беше немислимо, а нямаше и технически възможности, така да бъде. Тоест, свирихме си на живо и, съответно, китарите са ни с дълги кабели. Вие сте пред тази тараба. Ние сме пред тази тараба, а пък, иначе те седат отзад зад са А, така, отзад. Отзад. А, така. И точно така. И ние тръгваме с кабелите. Дали? Много трябва да внимаваме, защото сцената преди това е било направо страшно. Те хвърлят по столове, чупят там, карат се семейен скандал, ама винаги има някакви два-три паднали стола, точно по пътя на кабелите. И ние гледаме да не се закачим в тях с кабелите, обаче един път вече излизаме, а бандерака се закача. Дърпа, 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 не може. И в този момент тарабата слиза, слиза, слиза и му помна, той ходеше с очи отца, как се навел така, ама иска да се промуши отдолу и тя бум пред него. Падна и ние тримата останахме отпред, а той отзад и сиди отзад и свири обаче, свири. Ние пееме отпред без него, той отзад свири и публиката умря от смях, защото видях как е... Точно като за сатирично от... представление. Да. И Леон Даниел после ни каза това стана страхотно, правете го и друг път. А ние бяхме толкова притеснени, викам, лели изложихме се страшно. Е, такива работи. Кое беше най-ценното, което научихте от работата с Леон Даниел? Тоест тези ваши участия на театрална сцена помогнаха ли ви после при така да се да, каже, драматургията да. на вашите концерти. Станахте ли по-артистични? Аз мисля, че точно не. Не, не, не знам дали по-артистични, но той не номера, ни научи да не, да, не даже трикове. Да. Той просто ни каза нещо, което даже ни го каза с едни много специални думи, нарочно, за да го запомниме. Не само на нас. Той, това го каза на представлението, когато щяхме да правим втората песа. Обличането на Венера. И той ни каза следното. Това, което искам да ви кажа, е, че човек излиза на сцената по голяма нужда. Нарочно ни каза тези думи. Само ако има да каже нещо толкова важно, че не може повече да го държи в себе си и непременно трябва да го каже на хората и да гледа хората в очите, като им го казва. Някакси си той ни научи да се държиме на сцената по такъв начин и ни го казваше, даже и ни показваше, че винаги да имаме вика, не гледай така на никъде. Гледай в един човек. Избери си който искаш и го гледай. Това трябва да ти помогне да контактуваш с него. И аз мисля, че този контакт ние го съществявахме, дори и да сме с гръб към публиката в някои моменти, но просто защото се отдавахме на публиката изцяло и напълно и тя разбираше това, че даваме всичко от себе си. Някакси този театър и те участие в театър дадаха това наше предимство за контакта с публиката и за това да сме едно цяло на един концерт. Като говорим за штурците, всъщност... Първият концерт след основаването на штурците, бойното ви крещение, така да се каже, е било на студентския празник 8 декември. Некъде да де е на сцената в тогавашния Витис. Не съвсем Uh, на сцената беше пиесата. Това беше там в Витис някъде в някакво. фойе или някакво такова. Там беше... Да, uh -huh. Не беше на сцената. Uh, uh -huh. Това беше празник студентски те си го празнуваха. Там, ама, как беше направено, че имаше и... Вече съм забравил, имаше и напитки и така нататък. Такива Някъде го бяха направили там. Так, може като би и до като... днес се носят легенди за този концерт. Вие какво си спомняте? Е, отново? този концерт беше първото на излизане на сцена, но ние бяхме страшно готови това, което аз лично си спомням, че толкова силно викаха хората, тогава имаше едно нещо, което сега го няма вече. Бяха чули, че по концерти на Бидълс пищат момичетата. Ама те пищат така в един глас на високо. И не само на Бидълс, и на Ролинсон се оказа, че е било също. И тук имаше едно такова, то сега някой път виждам, че пак така момичета да, да, да писнат така горе на високо, се случва, обаче не така масово, както тогава се случваше. И така силно всички викаха, а и пееха някои песни заедно с нас, чужди при това, на английски тогава главно, че ние почти се чувахме, обаче бяхме много добре тренирани и всичко излизаше както трябва. И така, Битлз, Ролинстоунс, имаше една друга група, много тогава правихме и техники Кингс, разбира се, имаше една Трокс, една група и на нея правихме парчета. Въобще е един такъв репертуар. Много, а как се здобивахте с новите хитове на Beatles и Rolling Stones по нелегални канали? Аби, имаше няколко пътя. Първо мога да кажа, че веднага се здобивахме. Само, че не на плочи, си правихме през записи. Ние имахме магнетофони тогава, различни по големина. Първо имах един много малък джелозо, никакъв. После имах и вече един хубав Филипс, Намираха се, някой го купи от корекомите и ти го продаде на теб за двойна цена. Някои от тези имат право да имат валута, защото ги нямаше по магазините, естествено. И а, ги записахме, обаче плочите се внасяха по три начина, общо взето. Единият начин беше тираджиите, които. Пътуват из, Пътуват из да, това, пропали... купуват плочи и тук търгуват с тях. Защото една плоча тогава тук се продаваше за 20, която там струва примерно 5-6 долара, тук се продаваше за 20 лева. Тоест цената на надолу беше 3 към 1. Въпреки, че официалната беше ушким 1 лев, но истинската цена беше 3 лева тогава, по която можеше да се купи и те си правяха една търговия с тези плочи. Вторите бяха стюардесите и те внасяха плочи и третите бяха децата на висшата номенклатура. Всички те са ни спасявали, между другото, така се оказа, защото за разлика от бащите им, които нали, тая музика беше табу и абсолютно забрана и какво ли не, техните деца, главно от английската гимназия, харесваха си и Ролинсонс и естествено получаваха всички плочи, които им трябваха. Нали, знаете, Джордж Орел, дето е казал в животинската ферма, всички са равни, ама не са по-равни. Да. <сък> така че те са от тези по-равните и имаха възможност да внасят плочи. Аз съответно имах там един доста добър приятел, който винаги записах от него плочите, които той има и така нататък. А до каква степен в България тогава Достигаха отгласи от тези знакови за западния свят, младежки движения на битниците, хиба да поколението. Да. То на да битниците, ако трябва да бъдем точни, е малко от преди това Керуак там. Беше по ли пътя? познат Керуак по пътя в България тогава? Абсолютно. На абсолютно. Знаехме всичко, но не беше преведен на български. Още no. тогава. По едно време го преведаха, веднага, разбира се, го прочетахме, но знаехме за него и за книгата му и за какво става въпрос. Така че. Всичко това беше ясно. Сега за хипитата също, за тяхното движение, което почва малко по-късно, 67 -го година вече с штурците в Сан-Франциско. Всичко, всичко се научаваше. Просто имаше си начин. Пълно мълчание по радиото нащо и ако нещо случайно се чуе, то е много пестеливичко и то главно, че са против войната в Виетнам, нали? защото тогава това, тези всичките движения бяха антивоенни това беше основното им. Обаче, не дай си Боже, да се пусне някой от парчетата. Аз харесвах, между другото, хипитата заради музиката, Тоест, Джимми Хендрикс, Даху, там всички те, които на Уудсток се проявиха, Кросби Стила Неш, които са за първ път излезаха там на Уудсток. Харесваше ми музиката им. Но да кажа съвсем откровенно, хипарите никога не са ми харесвали, освен за това, че имат дълги коси и се обличат така доста шарено и екстравагантно, но три неща направо не можех да понасям. Едното е мръсотията, другото са наркотиците и тетото е груповия секс. Не си паднах по тези неща никога. Вие сте споделяли, че първата песен на Beatles, която сте чули по радио Люксембург, е песента She Loves You. Да. Интересно е, че години по-късно в филма Вчера, в който вие сте автор на музиката, има една култова сцена, в която всички ученици в стола на гимназията в един момент започват да пеят тази песен като знак на протест. Случайно да. ли беше това решение тогава? А, и... това, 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 беше това беше за... Не, не беше цена. моя идея. И там е интересното, че това се го имаше по сценарии, как те е пее Чилавзо. И мога да кажа даже, че това е първата ми музика за филм, че Иван Андонов, който е режисер на филма, ми възложи това именно за това, защото става въпрос за тези проблеми, за това поколение. до този момент други хора му пишаха музиката за филмите и в този момент той каза, сега имам едно предложение за теб, за един филм да напишеш музиката. Аз просто от вътрешен възторг щях да експлодирам, че най-после ще напиша филмова музика. Но външно казах, еми защо? Не, така с неутрален глас. И е, така стана. т.е. това беше решено и даже заснето, когато пишех музиката вече, че пее и... Лавзио. Аз много се зарадвах, че съвсем наскоро вие издадохте и откриващата песен във филма Утрото, която, а, която да, тогава да. не беше се появявала във ваша Ей, углу. аз забравих да ви донеса последния си диск, там има тая песен и също 10. Аз съм много доволен от него, много хубави песни станаха, много хубави парчета. Връзката на щурците с театъра е видна и от немалко ваши песни, чието заглавия са вдъхновени и кореспондират пряко с някои от безсмъртните творби в световната драматургична и литературна класика. Песни като Хамлет, Жулиета, Москетарски марш, песента Имаш ли приятел, в която се пее за Дон Кихот, за Робинзон Галивер. Mm. И като че ли, това е разликата между штурците и всички останали български рок групи, че вашите текстове и посланията в тях достигат на едно много по-високо културно ниво и интерпретират, влизат в диалог и коментират Високите образци в културата и начина по който ние се измерваме с тях. То мога да кажа, че аз винаги съм смятал още от началото, от самото начало, когато решихме да правим група и точно затова не се задържахме с бандараците, една от причините, защото те просто не желаяха да правим български парчета. Аз винаги съм смятал, че рока има въздействие не само като музика, и като текст. Имам предвид и текстовете на Битлз, най-вече, но и на Пинк Флойд, на Стинг, хора, които нали, казват много и чрез текста, не само чрез музиката. И, как да кажа, почти няма изключение да не сме внимавали текстовете ни да бъдат такива, каквито трябва и по възможност да засягат някакви по-важни теми от темата за Луната и няма Морския да... бриз, а ти седиш на брега с нея. Въпреки че имаме и такива, що да нямаме. Няма да крия, че «Хамлет» mm -hmm. е една от най-любимите ми песни. Продължава ли все още този ваш герой, този съвременен объркан «Хамлет» да крачи по дънки с тънко яке някъде по Софийските площади и да чака някой да ме ами... отвори? почти не го виждам. Виждам един, който крачи с дебел врат, обръсната глава и е златен синжир и влиза в един много скъп мерцедес, неясно с какви пари купен. Такива виждам. Нямат нищо виждам, общо с Хамлет. Всъщност, Хамлет, Дъртанян, Дон Кихот, Галивер, кой от всички тези герои чувствате най-близък до вас? До вас самия? Ами, аз много <съща> си харесвам Дартанян. Обаче също времено трябва да кажа, че защото бях такъв, имах една непосредствена откровенност като ученик и казах нещата направо, директно на учителите. Някой път това ми създаваше големи главоболия. Например, си спомням един път как ставаше въпрос за Георги Димитров и Лайпциския процес. Аз знаех нещо, Предадени учителката как правителството тогава не го било опуснало да се върне в България, а пък аз знаех точните факти, а точният факт е, че Георги Димитров не е искал да се върне в България и когато те са го питали къде да бъде екстрадиран, направо са го попитали държава къде да бъде екстрадиран, той е дал две държави, едната е Съветския съюз, другата е Франция. Това са държавите, в които е искал да отиде и отишъл в братския съветски съюз. И като казах това и станах на учителката и казах другарко, той не е искал да дойде в България, той е отишъл в съветския съюз и те са го посрещали. И не знаеш, че това ще възбуди много неприятни и такова, защото тогава да кажеш истината, дори когато става въпрос за това, че отишъл в съветския съюз, пак не е хубаво, защото се учи, че е душил да България и не е пуснат от правителството. И има големи неприятности. И в този момент един мой съученик, който за съжаление почина, стана добър писател, Христо Калчев се казва. Седеше да. на задния чин и като ме чу, че казвам всички тези неща съм се изправил и казвам и оттам са провикна на Дон Кихот <laughs> и от тогава почва да ми вика Дон Кихот. Също така е. Аз... аз, между другото, мисля, че това е един рицар на печални образ, е един изключително Тъжен и страшно ми въздейства това, какво е Донкихот всъщност. Толкова е жалко, че няма вече Донкихотовски по съда. Ням, няма такова нещо въобще. Рицарството, не само рицарството, много други неща ми. То вече не може да целунеш ръка на жена, защото може да те съди за сексуално тормоз след това. Не може да бъдеш кавалер, дори. И имаме една такава песен в новия албум. А тогава същруците. Чувствахте ли се бунтари? Чувствахте ли се по някакъв начин, че сте призвани не, да потиквате не. младите Аз хора? Аз мога да кажа, че, да в... Съзнах, че в, свободни... в началото не сме се чувствали, но лека по лека станахме такива, защото изведнъж се сблъскахме с голяма съпротива и деца каза, зорлим ни направиха бунтари, защото пък ние твърдо и неотклонно си искахме да си правиме нашата си музика и така нататък. Даже си спомням в началото, защото имаше един такъв момент, в който те направо ни заявиха от радиото, там имаше една че като взехме бяла тишина, тази награда, която мен ме изненада, защото за първ път някаква група ще вземе награда, но това беше една изключително мелодична песен, толкова хубава, че просто не можеше да се сравни с никоя друга и взе първа награда. По този начин, някакси като че създадахме впечатлението в официозите, че ще сме така една удобна група за експлуатиране. Хем да взимат от нас много париже с концертите ни, хем ние да сме послушни и да не минаваме в области, които не са както трябва така. Въобще да ни използват за своите цели ушки в България има някакъв вид демокрация. Днес ето и рок група имаме, но тази. И ни заявиха абсолютно, даже си спомням, като им дадах първата си песен, наричаше се Гневът на мравките по текст на Пепи Санков, как я отрезаха абсолютно от радиото. Щяхме да правим първата си плоча и ни казаха, вие не разбрахте ли, че трябва да правите песни само на утвърдени български композитори? други не. А не ваши авторски. Да. И ние направихме, те не че бяха лоши парчета тези, които направихме четирте в първия ни албум, даже хубави си Звън бяха. Веселина, Звън Веселина, Веселина, Малкия Да, точно да. така. Но трябва да кажа, че тогава, честно ще си кажа, и това го пиша в книгата, и сега също го казвам за първ път преди книгата, че яд ни беше малко на тези песни, защото разбирахме, че това е един вид. Тези всичките композитори нищо не бяха виновни за това, че бяха част от така наречените отвар Дени, които можехме да им правим песните на тях. А те... тези песни има ли ги някъде, поне във ваши лични архиви? Пазайте. А, тези ги има, тези ги има и в антологията. Тези не, песни не, не, но правите книват на мравките и тези ваши авторски песни, които... Ами, те да никога намасте. не са дошли до записи. Имам си написан никога клавир. Си Какво представлява песента? По-нататък имахме една песен, която също сега съм направил, тя пък страшно стара, от 69-та година, нарича се «Въртелешка». И тогава да. ние изпяхме даже на младежкия конкурс, записахме и изчезна записа, отново изчезна. А сега я направи в друг режимент, разбира се, много по-модерен, но същата мелодия и си е едно прекрасно парче и сега. Така че, за съжаление, имаше една песен за цар Ивайло по текста на Георги Константинов, по-късно, даже вече в 80-те май или края на 70-те, дето също изчезна моя. Много хубаво парче, но там намека за това, че цар Ивайло е то Живко, беше толкова дебел, и явен, че те я. И той ми каза даже преди известно време, защо да не направим пак тази песен? Викаме, ама сега на умряло куче нож да вадиш. Какъв е смисъл да, да правим песен, дето намеква за А, Той може би, мисли си, че по този начин, то път ще намекнем за Бойко. <laughs> за Бойко Борисов. Обаче аз не казах, че мило и е времето, за съжаление. И вече понеже казахте, че си харесвате Дъртанян, колко често ви е идвало да си кажете догушаме и дойде да от шпаги и гитари? Еми, то тогава, когато изпяхме песента, беше първия случай. Когато го казах и ние тогава даже спряхме за известно време. Но после пак се събирахме, но вече след това, след мускетарски марш, може да се каже, че нашата дейност стана много по-наредко и по-така пак правихме турнета, направихме. Ами само ще кажа за Първите 20 години сме направили малко над 2600 концерта и сме издали 12 албума. За вторите 20 години до 40 годишната сме издали два албума и сме направили 400 концерта. Така че... А как гледате, е на, голямо? как гледате на съвременната музика, вие сте споделили нещо много интересно, как на времето имало едно благородно съревнование между великите групи. Първо Beatles са вадили нещо ново, след това другите са се опитвали да направят нещо още по-интересно, да. още по-силно. Има ли го това сега? Виждате ли го и днес? ли? аз не съм толкова вътре в нещата, не знам, но, но мисля, че има, разбира се, хубави парчета. Има някои групи, които много ми харесаха. Например, в началото от това поколение следващото BTR, Д-2, сега пък много ми харесват да кажем, Джерами като група и някаква друга се появи Али, не зн... Али, или се каза, не знам си какво. Има хубави групи. сяк дали те помежду си нещо си де не да знам, но сега има други пречки. Преди пречката беше идеологическа, т.е. тази музика е забранена. Друга пречка голяма беше, че нямаше инструменти, уредби, апаратури, всичко това трябваше да се снабдяваме чрез, тогава това беше в кавички, ама не в кавички, съвсем сериозно валутно престъпление. Да купуваш долари и чрез тях да си купуваш, на черно и чрез тях и чрез разни хора, които да ги изпращаш и даваш, които пътуват, да си купуваш, винаги е имало риска някой да ни излъжи да си прибере парите и да не ни купи съответния инструмент, но слава Богу, с нас това не се случи. Имахме верни последователи и почитатели, не те не са последователи, защото някои от тях бяха наши роднини, родители и така нататък. Но самишленици, ако мога да ги нарека. Така че това бяха тогава проблемите. Сега проблемите пък са други. Сега, все пак, ние тогава бяхме най-добрите в нашия двор, а не в света. И нашата сила беше, освен във всичко друго, че правихме собствен репертуар, че и чрез нас хората можеха да чуят някои парчета, да кажем Led Zeppelin, Deep Purple, Rolling Stones за първ път от наши концерти. Ние ги правихме и то на английски. И си имахме страшни неприятности за това нещо. И спирания на концерти, особено с това Satisfaction, първото на стон с парчето, още с щурците с самото начало, то да бяха изключвания на тока, спиране на концерти и какво ли не. Даже един път си спомням, че имахме толкова много концерти, че нямаше да ни остане време за почивка през лятото, пък сега да не отидеш с опол за няколко дни, просто Трябваше да се отиде. Там си имаше този образ, просто на поклонение в Созопол. Трябва да отидеш за известно време. И един път нашия барабанист, тогава Пепи Санков, му казва бе, как бе, гледай какво става концерт за концерт. Няма да отидем в Созопол. И той вика, мамчаки, бе, много лесно ще стане, бе. ти спяваме на два-три пъти на концерт, спират ни турнето и отиваме. И стана така точно, да. Спряха турнето. А защо ни пускаха? Тук мога да благодаря на публиката. Публиката е нашия спасител. Толкова много пари вкарвахме в концертна дирекция, че с продадени билети, че те просто си изпълняваха плановете с парите от нашите концерти от на Лили Иванова и Емил Димитров, разбира се, и малко по-късни на сигнал. Те издържаха оперни театри, симфонични оркестри, какво ли не. Нали? и като благодарност за това не са ни осигурявали през всичките тези години, само последните пет от нашата дейност. Просто тези пари са отивали за пенсиите на някой друг, защото от нас са отдържани от всеки концерт, тогава беше задължително, от всеки концерт. 20 на 100, обществено осигуряване и после пък от заплатите ни също. И това се оказва, че отивало сигурно. Там са давали ни списъци. То не е било като сега в НОЙ. Ето за този човек той е внесъл толкова при за осигуряване, нали? Не, тогава се внася една сума от концертна дирекция в НОЙ и концертна дирекция дава един списък на хората, които работят. Какво дава списък? Дава списък на администрацията и на началниците. И няма, не сме само ние пострадалите от това, ами почти цялото съсловие се оказва. В един момент и... дойде някакъв по-съвестен и каза, бе, вие, що нямате трудови книжки? Това беше 80-те началото. И те взеха, че ни издадаха тогава за първо. Ма как, как нямате да книжки? Ми нямаме. И, е, и накрая, тъй като трябва да приключваме, да. кое е това, което ви помага да бъдете свободен човек, да се чувствате абсолютно свободен човек през всички тези години в едно несвободно общество? Ами, е, човек трябва сам да си го реши. Плащаш цена за това нещо, непременно. Пак казвам, публиката ни е спасявала, защото сме били много економически изгодни. Но това, което искаме да сме били относително свободни и сме големи късметили, че сме го постигнали, си е въпрос на личен избор. Това, което аз разбрах, е, че в тази система, която беше, е много важно как да не захапеш кокала, а не как да го захапеш. Ако можеш да се лишиш от това и да не захапваш кокала, който ти се предлага, можеш да бъдеш относително свободен. Аз ви благодаря искрено за този разговор. Наш гост в днешното издание на Безмаски беше Кирил Маричков.